досадя на някой от вас с тази история, искам да ви разкажа за представлението, което изигра много важна роля в моя живот и ме накара да продължа да се занимавам с това, което се занимавам, а именно с театъра. Ще започна от самото начало на моята история. Както всички актриси казват в интервютата си, аз от малка знаех, че ще стана актриса. Та така, макар и клиширано, аз също исках да стана актриса още от много малка. От малка си падам по симулациите от сорта "много ме боли коремчето, не мога да отида днес на училище". И така, докато един ден не реших да отида на кастинг в театрална школа Юлия Огнянова с ръководител Емилия Ованесян. И тогава започна всичко. Докоснах се до великата жена Юлия Огнянова. Години наред изкарвахме много представления. Едно от важните за мен е "Трамвай желание", където играх в ролята на Бланш. Макар и Емилия Ованесян да беше предубедена за това представление и да повтаряше непрекъснато, че не сме достигнали нужния опит, за тази пиеса ние с Живко Сираков, който играеше Стенли и в момента е в класа на професор Стефан Данаилов, успяхме да я убедим да направим опит и то взе, че стана успешен опит. Ето го и представлението, за което ви говорих. Как свири тази музика? Те си отиват. Ще дойде ден и всички ще узнаят защо е било всичко това. И ние ще си отидем навеки. Ще ни забравят. Съвсем завинаги. Как свири тази музика? Трябва да се живее. Да се работи и нищо друго. За да започнем живота отново. Както съм споменавала и в блога си, само веднъж бях разколебана дали да продължа с най-искрената си и чиста мечта, а именно театъра. Тогава един човек ми вдъхна доверие и сили и повярва в мен. И до днес съм му благодарна и много го обичам. Това е Делян Илиев. Актьор и режисьор, който ми се довери и ми възложи тежката задача. Ирина. Подари ми 2 сестри и едно голямо семейство, което обичам. Върна ми самоувереността на сцената. Той получи номинация за националните награди Аскер 2018 за режисурата на 3 сестри от Чехов в категория "Изгряваща звезда". Жалко е, че днес изкуството се разрушава от хора, които наричат себе си артисти. Артист е този, който не търси славата и парите. Артист е този, който търси начинът, по който да покаже на себе си и на околните душевния растеж. Тези хора, които търсят слава и пари, дори е срамно да се нарекат така. Както една велика жена е казала, Юлия Огнянова: "Не е важно какво ще кажат другите. Може да е талантлив човек, но ако постоянно търси признанието на околните, те ще го разберат. Хората прощават много дефекти,
но този не. Човек получава признанието, когато не го търси. Не бива да мързелуваме. Трябва да работим в полза на изкуството. Трябва да се работи, както казва Ирина на Чехов. Нали така, Чаплин? Така продължих напред и до ден днешен не съжалявам дори за миг за нещата, които са ми се случили и че всички тези препятствия не ми попречиха, напротив, помогнаха ми сега да съм на точното място с точните хора, които обикнах за толкова кратко време, а именно класа на Теди Москов и Иво Игнатов. Надявам се моята история да ви е била интересна. Преследвайте мечтите си. Ако видеото ви е харесало,